Един чест някакви с... Сериозно имам. Отворих един чест човек само с диабет. Шит. Качвай се горе и сега тръгна. Опа. Преплесни ме, молец. Ау. Не може изляза. Добре, аз съм заромен шип. Какво се случва, човек? Искам да имам нещо да не е бисквита. Изяш тази крава. Великденска крава. Опа, нещо ме бие. Господин Турил. Господин Файс. В момента мисля, че се намираме на едно изключително колоритно място в Heaven Sea. Mm-hmm. И се намираме именно пред Stardust. Stardust. Какво понявали си, човек? Взимай едно еспресо преди играта. Да, едно еспресо или дъбъл-дъбъл. Аз не ги може да скача и малко по-активно. Даже са направили така и чаши и работи. What? Правят ми някакви скамази, тук ме разнасят напред-назад. Имаш някакви военни камиони. What? Uh-huh. Това е някакъв нов мап, между другото. Не спомням да съм и го играл преди. Но... Fancy. Fancy Pants, определено Fancy Pants. В момента се намираме в Hypixel. Не се намираме в Hypixel, в момента се намираме в The Hive. И... Mm-hmm. Ако играта покаже, че е Hypixel, аз съм схелесал тук един чест. Штоинг! Опа, я си нахелесал същия. Добре. И накрая останах с една бисквита. Аз имам... Хуит! Мога ти дам, ако искаш. Дай да бегнем насам. Към ето този чест. Има ли нещо там? Имаше някакви работи. Добре, аз тук напред съм си харесал един друг. Штоинг, имам честплейт. О, виж, забелязваш ли, че са някакво типа? Те дават по-хубави неща, които са с тая аха, точка. Цветовете? Да, явно са разледени на различни тиери. Защото те малко да те са напълнени на една стена. Виж, тук има някаква стълба към язовир. Чакай, дай да преплеснем ето. А, шит. Качвай се горе и сега тръгне дейта. Опа, паднах. Къде се усувахме, лад? Изчисти ли го? Контролната зала, не. Имаш меч, лад? Добре, давай. Задай му. Охо. Разгуби го тежко. Опа. Така, имам един диамант в себе си. Ако имаш втори диамант... Намерих една фойерверка, обаче тя май не беше така за такова използване. Нищо. Може да използвам като имам сигнал. Имам сопа, да. Така, диамант. Диамант, че... Тук има гъба. И нищо друго като цяло. Добре, аз катера нагоре. Мисля, че в момента се намирам в някой... В някой вец. Да, буквално. Можно, то се язовир. Да. И крафтинг тейбъл намерих, само втори диамант ни трябва. Имаш ли каска? Да, имаш. Имаш ли сопа? Да, имаш. Имам. Пум, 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 пум. То тук излязохме някъде. Да, ооо, това е тая кола, човек. Да, крадем. Хизи стайл. Добре. Да намерим някъде някой чест. Или по-точно крафтинг тейбъл. Аз къде намерим крафтинг тейбъл имам. Имаш? Имам, да, мен. Добре, служи го. Опа, момент само да преплувам океана. Да си направя Diamond Match, аз мога да си направя една лопата като цяло. Мога ги шимам по главицата. Идва някой от една страна. Не е по-бър, обърни. Аз нямам оръжие. Чакай да видим тук вътре. Опа, what? Какво стана? Изглежда, че крафтинг тейбъла не работил, както си мислих. Като го поставиш, ти се отваря и ако го затвориш, изчезва. Така, oh, shit. Ами, да един крафтинг тейбъл по-малко. Добре, yep. Аз съм целия в злато. Mm-hmm. Ала ти дам малко брони на теб. Ето ти чест плейтовица. Благодаря. Аз още нямам броня. Опа, помощ, в земята съм. Помощ. Удари ме веднъж, преплесни ме, молец. Ау, не може изляза. Не, не ме би. Помощ. Стъкнал съм човек, тежко. Да ти намеря кофа с вода от някъде. Ей, да. Добре, аз съм заромен шип, какво се случва, човек? What? Там долу тичат някакви двама мифайс. Sorry. No, what? Не знам откъде да ти намеря копата с вода. мога да взривя TNT до теб. По-точно ще ме взривиш мен. Добре, дай да пробваме. Ето тук на този блок.
Давай, пробай. Нищо не стана. What? Добре, човек, как ще клична? Копи дяволите. Здраве, просто. Добре, аз пренавам, ще пробвам нещо. Така ще направя едно штойнко. Умрях ли? Да. Умрях? Да. Fuck my life! Добре, вече сме в игра, остават 5 секунди и нека видим какво ще направим тази игра. Аз направо ти предавам тук да вземем по един чест. Един чест някис. Сериозно, йо. Отворих един чест, човек, само с диабет. Някакви торти и бисквити. Аз перо само. Добре, аз съм... за теб. Ти поне ще умреш, я дейки торта, аз ще имам пера. Мога ти споделя една бисквитка. Ай, аз си намерих бисквитка, супер. Тая карта се е бала с нас просто. Да, буквално се е бала. Добре, това чест нямаше нещо в него. Интересно. Тук а тук няма... честовици, не. Естествено, че няма да има. А, крави. Вау, човек. Сериозно. Струва ли си губа времето с крави? Искам да имам нещо да не е бисквита. Изяш тази крава. Великденска крава. Опа, нещо ме бие. Аз те ударих. Окей. Okay. Великденска крава. Айде. Ти може. На теб ти давам. Добре, аз обикалям тук, търся честове. Я съм, а... Оп, тук има един с паежи на човек, сериозно. Тая игра наистина се е бала с нас, какво подявалите. Или на тая карта... Цял живот съм си мечтал да имам една паежи, на която да ми се падне в чест. Супер оскъдни. О да, тук намерих още един. Морков и пръчка. Морков на пръчка, по-точно. Мога го печеш, ако искаш, да. Добре. Тук сега ще се правя на... Ще падна върху един покрив. На... Ще се правя на нинджа. И взех общо същите неща. Тая игра... Ако ми даде, примерно, на едно оръжие, изобщо не аз се сърдя, ама... Не виждам как ще стане това в близките няколко години. Аз взех някакви хубави работи, ама... А, сигурно си взял картоф. Не бе, не, златен меч имам. Ха-ха, добре. А, трябва да си... О, язех. Динамит. Мога да се самовзривя да направя едно аляхо. И да... Гълтай тортата и... И да разпръсна торта. Добре, сериозно ли така няма да има една честивица така с едно оръжие? Мога ги бия с пръчка, нали, ама малко трудно. Виж, то... Не останаха хора в тая игра, бе, човек, какво предявали? Ние докато си намерим първото оръжие, те... Те се избиха. Което е добре за нас. Може си поживъркай малко да си хапнем тортите. Имам втори златен меч, така че мога да ти го дам. О, найс, къде си? Аз съм под един мост. Аз бях под един мост преди бая време. Тук има даже ли... има някаква палатка, човек. Добре. И тук ще съм хомлезъв е тая парадка. Много аз там съм направил нещата, така че... Кажи като дойдеш. Ще тръгна към теб. Добре, аз съм се крил такъв една палатка. Хапам крави и бисквитки. Великденски. А що не мога отварям често е докато имам оръжие, бе? Кой го е направил това? Така тичам. Съм следжит обаче. Да бе, той има смисъл, ама... Оу. Кво ще взе секунди до дед матч, а аз още не съм... Пърза! Останаха 4 човек. О, бой. Къде си? Добре, ние с теб сме отбор, нали? Да, май. Тия дваната може да си ги бием... Би трябвало. Ти маджийски. Би трябвало. Добре. Ти маджийски. Ти маджийски, да. Къде си? Що стигна май? 30 секунди... I need help! Ох, шит, не мога спринтирам па се. Тръгни към... на някъде. Добре, бях ти подготвил на експлозивна изненада, но... О! Чакай, намерих си лъка, но естествено без стрели. Ето, аз имам стрелята, ти стрелите. Ето ти и шапка, ето ти гащи, така да ти имаш. Благодаря ти. Ми, да. Ние сме тежко бездомни. Ще сложа една торта.
Всъщност и аз ще А, да, да. Добре. Нали. Изявахме тортата. И сега ти предлагам да ми направим една експлозивна изненада. Така от ти това, това тежко бронирано, да, да, да. Това да се съберем тук в един край и ги разпуцваме тежко с лъковици. Аз никога не съм могъл... Чакай да се доближи. Шит, що ме запали? Ей! What? Кога те приби? Holy shtoinks, човек, кога те изби? Халяха... Добре, не стана. Шифи си? Не, бях тежко преплескан. Никакъв случай. Добре, мисля, че пак е добре, щом стигнахме до самия финал. Ами... Да, за нас това е постижение. Определено е постижение. А, това пак okay. Е ванния мап. Вече сме в игра и това отново е онзи мап, на който така леко заседнах малко, аз. Но тъп път сме малко по-опитни и когато видим тежки насъждения в нивите, няма да скачаме по тях. Защото очевидно не се случва доста лоши неща. Фай се опита да се превърне в морков, ама. Аз всъщност наполовина се превърнах. В интерес на истината. Сега ще бъда супер, супер гриди и ще обера малко честовици. Айде. Добре, обрах малко неща. Дай да тръгваме отново към онзи... Язовира? Да, аха, към онзи клец. Окей. Okay. Там пътя го научихме горе-долу. Пък има едно честове. Да. Yep. И малко хора отиват на там. What? А, аз нямам оръжие обаче. Аз съм във водата. Имам само шапка. Не мога ти помогна в този аспект, но... Сега едно. А, някой не остава пантовани. Добре, тук е някакво оръжие. Ноуп. Nope. Добре, то влиза в веца. Само че не е вътре. Да, обикеля горе по само от нещо. Бъде да се пробваме да взема нея честовици. Евентуално май ще срещнем с него, ама до тогава... Добираме ли всичко. Тук долу имаш ли честове? О, да, има. Взех оръжие. И мога да си дам шапка в такъв случай. Да, какво стара? Май съм при нашия човек. Чакай, идвам. Къде си? Бягай, ако обичаш. О, ей го тука. Бягам. Не, фак, заклещи има въгъла. Бягай! Бягай докато можеш! А! Не! А! Как не можах да намеря нито едно оръжие? Минус 5 точки, ау, шит. Сдържах само минута и 20. Да, аз малко повече. А, между другото, това е интересен мап. Къде си ти? Всичките са ми интересни, защото, опа. Не сме ги играли. Това да. Норвале. Норвале се казва този мап. Супер. О, те работи там между другото са яки. Кефът ме. Как са ги направили? Добре. Ти здобен. Аз ще се стремя към место това нещо там с зелената точка. Добре, тогава ще взема това до него. Давай, да що имаме. И ще се опитам да съм супер нахален. О, аз е... Три честа! Добре, хайде да пяваме. Хаосто и половина, майко ми. Станах ту гриди. Добре, дай да се махаме от тук. Аз през това време слагам тежки брони и раоти. Там някакви брони вече са. Ала ти дам малко неща. Ала ти дам малко неща, насам. Айде да ги убием докато са още слаби. Ама аз нямам оръжие. Те нямат брони, те са на малко. А, имат! Имат меч! Добре, че я имаш Зам. Меч. Ще бъдем преплескан и течко. О, и аз имам меч. Ела тука, бе! Гоня го и аз. Ще ме направим едно тежко преплесване. Гониш ли го още? Да, о-о. Обаче ще взема да умра. Давай, дай му ти. Так, тим. Давай. О, шит, зад нас, зад нас, един с меч. Зад нас. Добре, ще спробвам да го преплескам и то. Избутай го във водата, точно така. Дай му, дай му, дай му. О-о, помощ! Шит, на един удар съм. Ааа! Уби ли го поне? Да, уби го, лад. Ако бяхме го избутали в реката и да избягаме, можеш и да стане нашия номер. Mm-hmm. Аз на един удар за малко да се измъкна обаче. Йоп, yep. It's okay. Сега ще намерим останалите. Тук има овце, човек, сериозно. Така, надолу по този път има един
който може да... Не, не идва към теб. Къде е но той? Ти, но ти ходиш към него. Дай, сега ще отида да го преплесна. Съм най-добрия в тази видео. Вдясно, вдясно от тебе. Зад тъгава. Вдясно. А, видях го. Штоинк! What? Защо всичко има на картинки? What? Добре, майко ми, виж това колко неща пусна, what? То се пръсна човек, ле-ле-ле-ле. Това беше боен кон, файс. Да, боен кон, тежък боен кон човек му направих. Военна тактика, боен кон. Айде. Добре, имам един диамант, в такъв случай ако намеря още един от някъде. Може да стане с камазия. И то виж, някои неща са направени като някакви боксове, други са просто раници. Интересно са го направили определено. От тук ако звеждаш в ляво ще намериш един. Аз го виждам и то. О-о! Има един друг, хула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 лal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 
Ще го чакам да си отвори вратата. Искам азията. Постави кабла пред вратата. Окей. Излиза, идва. О, не! Какво прави това лад? Май те подхвана. Май ме подхвана тежко, да. Мъртъв файс. Дами и господа, това ще бъде всичко от този епизод на Survival Games. Ние сме големи отайки, като цяло не успяхме да избием почти никого. Но факт е, че стигнахме до самия финал. О, да, приключихме торта и то за отрицателно време. Да, избушихме. Но ако този клип ви е харесал, знаете какво направите. Може да избушите този лайк бутон, също така след малко ще излезе канала на Туриел. Може да го цъкнете. Както и канала на Файс, разбира се. И да, общото е това. До следващия път. Чао!